Карай му се на то. Какво прави? Какво прави, че ти е седнал в колата? Седна ката. Тази. Кажи му, махай се от колата, бе. Махай ката. Тя си е моя. Ей! Моя. Маскари му се, бе. А, Я му се скари по-добре. Ей! Слизай ми от колата. Мата. Тази кола е моя. Моя. Нали? Към моя. Къде е колата, бе? Стю? Кай ката. Кай ката. Кай ката. Къде е тази кола? Кай. Край ли? Да. Я кажи тук. Я кажи на телефона здрасти. Този. Тук на телефона. Кажи му здрасти. Този. Здрасти. Как сте? Ка. Ало? Ало, дита. Ката. Сакай мобай. Сакай мобай. Да. This is it. Ало. Ало? Ало, кисе. Ало, кисе. Кисе. Къде отиваш, бе?